Завърнахме се. Сега сме в Пловдив, взехме го от сервис. Виждате някои подобрения, работи. Беше оставено основно за сервизация, но се получиха някои усложнения и сега няма проблем, отново сме тук. Сега съм в Пловдив и сега ще ходим до Асеновград, където и ще покараме и там си го оставям звяра. Пък в Пловдив, който иска, нали, да караме, през седмицата ще съм обаче с едно C1 и така. Брутално е колелото, много красиво изглежда. Малко е калничко, ама такова е сега, няма как. Иначе бруталка. Сега ще видим, ще разбачкаме малко амортисьорите. Ей така, айде да вървим. Айде, маняци, в Асеновград сме. Сега се прибирам, оставям багажлъка и излизам да карам.